пожелавам им да са винаги толкова влюбени, да са много щастливи, да имат прекрасен, дълъг семейен живот и да създадат едно прекрасно семейство с поне 2-3 деца. За тези от вас, които не ме познават, казвам се Цветослав и за мен е чест да бъда приема тази сватба. Знам, че сме приятели, както мечтаем да станем професионални футболисти. Две неща са факт. Футболисти не станахме, но приятели останахме. След толкова преживяване, единството, което би ни скарало за кратко, е спорът, кое е истинското ЦСКА. И ето ни тук сега. Ти младоженец, аз твой кун. И ти обещавам, че ще съм съгласен с всичко с теб и ще споря до тук, ако трябва, но ти обещавам, че ще бъда там, когато имаш нужда от мен. С Теремена се познаваме сравнително отскоро, но бързо видях с какво изкачено на Данчо. Сияеш от глава до дете. Ти го правиш къснив и с теб той е такъв, какъвто не съм го виждал никога. Казвам, че всеки има своята идеална половинка. Сигурен е в това и че вие сте се намерили на 100%. Покрепяйки се един друг, няма нещо, което да ви се противопостави. Ако пък се появи такова, дръжте си здраво един за друг, защото няма нещо по-силно от любовта ви. Пожелавам ви да бъдете все така влюбени, да създадете едно прекрасно семейство и най-вече да бъдете здрави, за да се наслаждавате дълго време на прекрасната си любов. Благодарим ви, че ви направихте част от най-важния ден в живота ви. И знаете, че винаги може да разчитате на нас. Кумове за един ден, приятели за цял живот. На здраве! Ага, да, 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 да,